105 бала, Джи. Номер 1. Колко ти струва аутфита? Барджетата ли? Боже, трите, не си помислите, че са за мен. Аз не съм толкова дебел всъщност. Вие какво ми го питахте? Аутфита. Аутфита? 5000 евро. Каква ти играта на тебе? Няма игра. Номер 2. Този, дето не е завършил. Номер 3. Почерпеният. Иди се маже. Номер 4. Негативния. Развълнува ли си, че завърши? Какво се вълнувам? Какво ще правиш на бала? 12 часа работа, няма кой аз на бал. Искаш ли едно барче? Аз не пием. Не бе, пием предвид едно барче. А, такова ли? Да. Може тия са вкусни. Номер 5. Приятелите преди и след бала. Приятел, брат, ти си ми най-добре, приятел, Ти брат. си ми като брат. Ти си ми като брат. Ево, брат. Ще виждаме ли се Всеки бала? ден, аз ще ти се обаждам, брат. Аз ще ти се обаждам. Ети даже е това барче, брат. Това ми беше познат от нека.